съм Иво и сега се срещахме с Крис и ще видим какво ще правим. Заклевам се, не съм го казал не съм го карал да казва това, той сам си го каза, той явно... Да, верно е, сега отиваме някъде, не знам какво да правим и аз. Нека да чуем идеята, Нивчо. Казвай. Искаш да идем до Дуно. Мислиш като мен? Айде отиваме да апнем пица, ще снимаме нашето място. Дано да не мисля толкова колкото е часа, но не знам. Май 12. Да, и аз съм гладен, което означава, че... Разбира се. И защо снимам така? По-добре така да снимам, отколкото... така че сега отиваме на Дунав, на пиците. Може би не знаете къде, това ще ви покажа, сега като отидем. Разбира се. И пицата, която ме чака сега да изям, Ивчо все още си поръчва някъде вътре. Не го виждам. Ето го Ивчо. С Ивчо се наядохме и сега отиваме да гледаме дали турнирът на Кока-Кола във Враца е свършил, защото... всъщност тук има играчи, като гледам. На пицарията, може да видите. Те явно са се напили с кола. Защото една ме питаха какво снимам, често казвам. И... не знам и аз какво да кажа. Зелено е, аз не знам камерата дали ще общо. Да, успях да ня потруша. И може би сега всичко се тръска. Заради дупките във Враца. Иначе свършили са 100%. Тук турнира е истински. Наистина. Тук е доста напечено, като гледам. Няма и нашото играчи, но ще вземе кола. Си кола с Ивчо. На здраве. Да, безплатна кола. Няма колата са на загуба много ясно. Не знам дори дали си чувам от тия кола. Докарва тук с коли. Ама друг път. Явно доста хора, там са ни колелата, както виждате. Явно доста хора ще се включат. Долу има един, не знам дали го виждате, с яки жълто, не знам как се. Това е един от моя клас. Людмила. Дори не знам дали нашите как са справили, но най-вероятно са загубили. Друг път. Да. Добре. Какво имаш на предвид? Някъде виждате ли около имаш на предвид? Ивчо. Забравяйте, че освен кенчета можем да събираме и бутилки от минерална вода Горда баня. Което пак ви носи една точка. Щом се събират и вода, значи може да си купим и си спечелим PC4. Онак, що се подпираш на контейнера. Добре. Тук е забавно, не знам дали вие сте дошли. Разбира се, че ще снимам и нещо. Тук е... Тук е мега яко и кръщат. Колко чухте. Много яко. Така че може би снимам още нещо. Сега това. Съжалявам ако не снимам много. Тук има един Любомир, който също е от моя клас. Така че ще снимам още, обаче за сега е това. Това ми е втора кола, не знам как ще отрази на мен, защото по принцип аз имам един проблем с стомаха. Доста ядох на една вечер и имам нещо като... не знам как се казва, гастрит ли се казва, изобщо си нямам идея. Обаче се навлякох 5 месеца, ядох някакви храни, които не включваха сладко изобщо. И коли включително, но не знам как ще отрази това. Това е втора кола на моя стомах, надявам се той да издържи. Снимахме си с... те човечета там. Те все още се снимат. Участваш в моя влог. Да. Честно казвам, не очаквах изобщо, че ти цакаше тук, ама явно е тук. Сега не знам къде е Ивчо. Честно казвам, ще го намерим и някъде се е загубил. Ето ги тук. Намерих Митко. Митко, здрасти. Случайно го видях. Снимахме с Ицака, което е супер, обаче и павката го нямаше. Това е малко разочароващо, ама все пак да. Къде ще е финала? И падна. И в момента е страхотна форма, радост, следващата правилно упражнение за лъв. Малки павки слончета. Някъде тук е Веном. Тама. И зацъка нещо, аз не съм сигурен какво. Ивчо, това е Веном, конфирмет. Сигурно ли? Да. Как? Разбрах. Видяхме си с Веном, той не ме е видял, да, обаче да. Но изказа си мнението, че писи са бокуци, което аз често казвам, не знам какво да кажа, може и Xbox да са бокуци, но
ще кажем, че ще го потвърдим, че е така. И сега може би ще си ходи, не се знае, Евчо. Явно не му се ходи на Иво. Свърши нещо като евента на Кока-Кола, то свърши, аз в момента си тръгвам с колелото, Ивчо остана, явно иска да пие още безплатна Кока-Кола, не съм сигурен какво става с него. Аз си тръгнах, видях Вена, видях Ицака, повечето време бях около Ицака, Вена почти не му обърна внимание, не че имам нещо в предвид, но просто играеше на PlayStation-ите и каза, че са бокуци, нещо от този сорт и каза, че Xbox-ите били по-добри. И даваше съвети на някакви хора за FIFA, че играха там FIFA. Ако някой от вас не присъства, беше яко, но не съжалявайте, защото мисля, че ще има и турнири в други градове, но едва ли заради безплатна кола бихте отишли някъде на евент в друг град от този, от който всъщност сте родени. И да, това беше, благодаря, че ме гледахте, това беше един сравнително не чак толкова кратък влог, но да, това беше от мене и лайквайте и сабскрайбвайте и това беше от мен. Чао!